Доктор Максуел Маутс, който е написал тази книга Psycho Cybernetics, е всъщност пластичен хирург. Той вижда как пластичните операции афектират хората, които ги претърпяват. Как те, след като примерно им е коригиран носа, очите, ушите, се превръщат в абсолютно различни хора. Те стават по-уверени, по-щастливи, по-успешни. Но Максуел Маутс също вижда как хора, които нямат нужда от абсолютно никаква корекция, искат да си променят визията само и само за да се чувстват по-добре в своята кожа. Максуел Маутс вижда също как хора, които претърпяват операция, се остават абсолютно едни и същи. Те може да имат по-добра визия, но в същото време имат лоша оценка за себе си. Не се чувстват добре. Не се чувстват красиви, уверени и не стават успешни. Тази книга е много интересна, защото отговаря на един въпрос. И то е как да се превърнеш в машина за успехи. Максуел Маутс, след като разбира това, насочва своите усилия по-скоро към това как да помогне на хората, които идват при него, не физически, а по-скоро психически. Как да промени тяхната представа за самите себе си, за да доведе до абсолютно същи резултати, които биха довели от една пластична операция. Така, ще се направя малък както винаги. И нека видим всъщност как работи нашият мозък. В тази книга има една изключително интересна съпоставка. Реално мозъкът е представен като една машина. Не като това нещо, което ние всички знаем, че имаме, ами като една проста машина, като един робот, който изпълнява някаква определена функция. Както всяка машина, тя е програмирана да реши някаква задача. Да стигне до някакъв извод, до някакво решение. По същия начин доктор Максуел Маутс представя и нашия мозък. Като той го представя като механизъм за успеха или механизъм за неуспеха. Зависи от нашата цел, която си поставим. И както топлинната ракета, мисля, че топлинна ракета беше, когато тя има някаква цел, тя се насочва към целта си. И ако целта е случайно се мръдне, топлинната ракета се пренасочва и отново отива в целта. По същия начин, доктор Максуел Маутс в книгата Psycho Cybernetics представя нашия мозък като топлинна ракета за успехи. Целта е нещо, което искаме да постигнем, докато нашия мозък е като тази ракета. Тоест, щом имаме ясна цел, знаем къде тази ракета трябва да удари, няма значение къде и как ракетата ще намери начин и винаги ще преследва мишената. Това е много интересна съпоставка и е изключително различно от повечето неща, които знаем за нашия мозък, но честно ви казвам, от личния ми опит, след като прочетах тази книга, беше може би 2021 или 2022, забелязвам точно това в живота ми. Всеки път, когато си поставя някаква ясна цел и когато оставя нещата просто така да се случат, те наистина се случват. По някакъв начин, в повечето случаи някакъв начин, който никога не съм си представил, но те се случват. И въпросът тук моментът е много тънък, защото какво правим ние? Поставяме си някаква цел и започваме да мислим супер много как ще стане, по какъв начин, какво трябва да направим, как трябва да се държим всеки ден. Но мозъкът сам намира решенията на тези въпроси. Затова въпроси като защо, или по-скоро въпроса как, са абсолютно излишни. Защото мозъкът сам ще намери начин. Трябва да вярваме, това е и също е доказано, че мозъкът, особено подсъзнанието ни, е много по-силно от съзнанието ни. То е много по-мъдро от съзнанието ни. Тоест, ние колкото и да мислим, не можем да измислим по-добър начин, колко нашето подсъзнание може да го направи. Именно за това въпросът как е абсолютно излишен. Подсъзнанието ще намери начин да се случи тази цел. Но
преди това трябва да са изпълнени следните изисквания. И това е най-важното нещо всъщност, това е самообразът. Тоест, ние не можем да постигнем тази цел, ако нашия самообраз е в разрез с целта. Тоест, ако искаме някакъв успех, нека речем в кариерата, примерно да станем менеджер на нашия екип на работа. Ако нашият самообраз, т.е. начина, по който ние виждаме самите себе си, подсъзнателно, не съответства на тази цел, ние никога няма да я постигнем, защото ние абсолютно, съжалявам за писането ми, трудно е да пишеш смичка, винаги се държим по начина, по който виждаме себе си. И винаги привличаме точно такива ситуации. Тоест, ако ние наистина се виждаме по хубав начин, ще привлечем хубави ситуации. Но, ако наистина дълбоко в себе си, в подсъзнанието говоря, ние вярваме, че не заслужаваме, тогава никога няма да постигнем този успех. Тоест, ние първо трябва да работим на начина, по който ние виждаме себе си. Или self-image, така наречен на английски. Това е, както винаги ви говоря, вътрешната работа. Как ние виждаме себе си и как може да го променим. Не е толкова сложно, колкото звучи. Реално да променим начина, по който ние виждаме себе си, е един навик, който трябва да правим всеки ден. Най-ефективният начин да го правим това е да сме първо осъзнати и да фащаме нашия мозък, когато той ни дава различни видове мисли. Тоест, най-обикновен пример. Отиваш на интервю за работа. Какво ти казва мозъка? Мозъка казва ли ти няма да се справиш или казва ти можеш? Когато мозъка казва няма да се справиш, разбери, че това не си ти. Ти не си твоите мисли, съответно това не е вярно твърдение. Много хора не знаят това, но ние можем да не се съгласяваме с нашия мозък. Много хора автоматично на автопилот се съгласяват с всяка една мисъл, която нашия мозък създава. Но ние може да не се съгласяваме с нашия мозък. И какво можем да правим? Можем да започнем да се държим именно по начин, по който човекът, който искаме да станем, би се държал. Тоест, ако искаме да успеем, ние трябва да се държим като един успешен човек. Примерно, ако искаме успехи в футбола, трябва да започнем да се държим като Кристиано Роналдо. Как той мисли, какви са неговите навици, как той говори за себе си. Ние трябва да се превърнем първо в този човек. И естествено това става бавно. Защо? Защото в продължение на 10, 15, 20, 30 години ние сме практикували да сме нашия лош самообраз. В смисъл такъв, свикнали сме монолога в главата ни да е аз не мога, аз няма да се справя, аз съм срамежлив, аз съм твърде нисък, аз съм твърде дебел и така нататък. Негативен self-talk. Но какво можем да правим още от днес е да практикуваме положителното държание, положителното говорене и всъщност да се държим като човека, който като един магнит би привлякал всички успехи към себе си. Съответно, как можем да използваме тази стратегия, така да кажем? Как можем да използваме това, което говорихме, че мозъкът е като една машина за успех и комбинирано с нашия самообраз. Най-важното нещо е да си създадем абсолютно ясни цели. Какво имам предвид под ясни цели? Не е примерно за физическо здраве. Не да кажеш аз съм нацепен. Какво значи нацепен? Колко килограма? Как точно да изглежда? Дали да имаш плочки или да нямаш плочки, да си по-така бъфнат? Или примерно финансови успехи. Нали, да кажеш аз искам да съм богат. Какво значи да си богат? За някои хора богат означава 1 милион. За други означава 1 милиард. За други означава примерно 10 хиляди на месец. Какво значи за тебе богат? Каква е точно твоята цел? И колкото по-специфична е целта, и толкова колкото по-ясен е диапазона, в която тя трябва да се случи. Примерно 5000 лева на месец
до края на 2025. Това е страхотна цел, която всеки един от вас може да запише. И да ви покажа, няма да навлизам много в детайли, понеже това са все пак моите лични цели, но тук може да видите как съм ги написал на Notes, като някои от целите им вече са изпълнени по абсолютно магичен начин. Наистина начин, по който не съм и очаквал даже, че е възможен. Тоест давам си някаква цел до края на 2025 година и обикновено тя се случва, но за да се случи тя, естествено трябва нашия самообраз да е да не е в конфликт с тези цели. Тоест, както казахме, ако нашия самообраз е че ние сме дебели, мързеливи, никога няма да постигнем мечтаната, нали, физика. И по същия начин, ако нашия mindset, нашият самообраз, нашия self-image е, че ние сме бедни, че ние нямаме, че ние се ни е трудно, че нямаме късмет, тогава няма да привлечем такива ситуации, такива възможности. Ще ви кажа нещо, което аз самия преживях, но първо да ви споделя защо съм сложил тази иконка. И това е втората стъпка, така да кажем, от ставането на успешна машина. И това е, ако първата стъпка е да си поставяме цели, втората стъпка е да визуализираме как тези цели сме ги постигнали вече. Тоест, примерно вечерта преди да се легнете 5-10 минути, затваряте си очите и си представяте как. Нека кажем, нали, е това с хубавото тяло. Така. Това не е много хубаво тяло всъщност. Така. И да рисуваме едни... Съжалявам, не съм много добър по рисуване. Но да кажем, че това е нашето мечтано тяло. С големи рамене, големи гърди и плочки. И голям гръб. Представяме си как ние се поглеждаме в огледалото и вече имаме това тяло. Това ще помогне изключително много да променим нашия самообраз като такъв човек. Но в същото време мозъкът не прави разлика между реалността и между визуализацията. Както когато сънувате, вие изпитвате истински емоции. Мозъкът не прави разлика. Или когато гледате филм, се ядосвате, плачете. Когато си представяте как ще се изложите на публично място, изпитвате истински емоции, защото мозъкът не прави разлика между реалността и между въображението ни. Именно за това, ако дълго практикуваме, да визуализираме как вече имаме нашата цел, мозъкът ще измисли начин тя да се случи. А какво правим ние? Какво сме свикнали да правим? Ние си визуализираме най-лошото. Примерно тръгваме някъде с кола и си визуализираме как ще се блъснем. Или примерно тръгваме към някой момиче да го заговорим и си визуализираме как тя вече ни е отрязла. А това е изключително грешно. Това е още по-важно. Да визуализираме как вече имаме това нещо. Как примерно, ако става въпрос за пари, 10 000 лева, ние вече ги имаме в банката. Представяме си банката, там онлайн приложението, как отваряме го и вече ги има тези пари там. И нещо изключително странно ще ви кажа, не знам дали вярвате в такива неща. Аз съм доста сантиментален човек и вярвам в малките знаци, в малките детайли и вярвам на това на 100%. Преди известно време исках да се визуализирам как имам повече пари. Като сумата, която се бях наумил, е 20 000 лева. Да видя в моето банково приложение 20 000 лева. В продължение на само няколко дни, буквално си го визуализирах с помощта на едни YouTube клипчета, които гледах, където ти напомнят постоянно. Представи си какво е чувството. Съответно, бях в леглото си с затворени очи и просто се радвам, все едно ги имам тези пари. Благодарен съм, че ги имам. Какво стана в следващите дни? Буквално получих всякакви възможности за изкарване на пари. Въпросът е, не съм, нали, възможностите не бяха оптимални за мен, затова не съм ги приел, но започнах да получавам възможности по някакъв начин. Моето подсъзнание започна да ме изгражда такива ситуации, където аз мога да постигна тази цел. Именно защото съм дал ясна цел и съм я визуализирал. Съм почувствал все едно е истина. А когато ние почувстваме, това е най-важното, когато почувстваш, че нещо вече го имаш, че нещо вече е истина, тогава започва този процес, където мозъкът буквално се изстрелва към целта. Колкото и да е скрита, тя ще намери начин, за да се постигне.
Проблемът е, че ние живеем на автопилот като цяло и нашето мислене е на автопилот. И това, което правим, ние визуализираме негативни неща. Но когато имаме ясни цели, както ви показах в моите ноутс, так, и когато визуализираме как тези цели вече се сбъдват и как визуализираме, че ние сме типа човек, който успява, всичко се нарежда. Може да не ми вярвате, може да го пробвате сами в продължение на, дори бих казал, и една седмица. Ще видите как не е задължително тези 20 000 от нищото някой да ви ги преведе в банковата сметка. Идеята е, че идват възможности за това нещо. Или ако си визуализирате, че имате приятелка, ще видите как идват повече възможности. Никой не е казал, че тя сама ще дойде, ще се спални от някъде. Не. Но ще има възможности. Примерно ще виждате хубави момичета по улицата. Ще имате възможности, ще ви поканят някъде, където евентуално може да срещнете вашата бъдеща приятелка. Кой знае? Идеята е, че отваря възможности, отваря начини. Именно за това въпросът как не е релевантен. Подсъзнанието ще се погрижи за това. Вие само си изберете някаква цел и се дръжте се едно вече се е случило. По този начин мозъкът ще намери някакво решение, някакъв път. Това бяха трите стъпки за намиране на успеха. Нека ги преговорим. Първата е да разбереш, че мозъкът действа като една ракета, която се търси мишена. И със силата на вярата, със силата на това да почувстваш, да визуализираш, тази ракетка винаги ще намери своята цел. Второто и най-важното е самообразът. Тоест, ние привличаме неща, които са във връзка с нашия self-image. Тоест, ако смятаме, че сме късметлии, късметлийски ситуации ще дойдат в нашия живот. Съответно, ако смятаме, че сме каръци и нямаме никакъв късмет, тогава ще се случват каръшки неща и нещастия. И третия принцип е как трябва да имаме ясни цели, с някакви таймлайнове, т.е. с някакви периоди, в които тези цели трябва да се постигнат, за да може мозъкът да знае точно каква е целта. Ако може в числа, ако може даже, примерно, за физика, буквално снимка на някой инфлуенсър, който има хубаво тяло според теб, може да си го сложиш и да си визуализираш. Може даже, колкото и тъпо да звучи, да си фотошопнеш главата в този инфлуенсър, в неговото тяло и наистина да си представяш, че това е нещо, което виждаш в огледалото. Естествено, трябва да тренираш. Естествено, за пари трябва да работиш по някакъв начин. Идеята е да насочиш мозъка си на правилното място. Всичко друго ще се нареди. Естествено, работата си е работа, не го отричам. Никой не е казал, че всичко пада отгоре. Както ви казах, по-скоро се привличат възможности. Не толкова, нещата да се случат просто така. И последната и също супер важна стъпка е да визуализираме, да почувстваме все едно са се случили нещата. Реално, както ви казах, цял живот ние правим това наобратно. Т.е. чувстваме как няма да станат нещата. Или визуализираме грешните неща в живота си. Но пробвайте тази практика, буквално визуализирайте и усетете как вие сте човека, който искате да бъдете. Искате приятелка, визуализирайте как имате приятелка, колкото и тъпо да ви звучи. Визуализирайте как в момента, примерно след 5 минути ще се обадите на вашата приятелка. Какво би било чувството? И то не каква да е приятелка, ами успешна, хубава, щастлива връзка. Представете си какви чувства бихте изпитвали. Преди да си взема колата, си представях как въртя волана. Представях си как карам из моя квартал. Какво е усещането? Как усещам самия волан по ръцете си? Каква радост изпитвам докато го правя? И да не кажа голяма дума, но се случи едно към едно, както си го представях. Реално, ние сме машини за успех. Нашият мозък е като една ракета. Само избери цел, почувствай, че вече имаш тази цел и всичко ще се нареди.